Направена е и проверка на маршрутното разписание по автобусна линия Ловеч-София в 8 часа и 30 минути, която е с ниска цена на билета. От общината съобщиха, че линията се изпълнява. Проверката е направена чрез проведен разговор с управителя на фирмата, която изпълнява този курс, и с проведен разговор с касиерката на билетната каса на Централна автогара София. Извършена е и проверка на дневника, воден в автогара Ловеч, където са вписани изпълненията на маршрутните разписания. Фирмите са санкционирани в община Ловеч за констатирани неизпълнени курсове при извършване на проверки от служители в общината или докладвани такива от кметовете на селищата в община Ловеч, или извършени подмени на превозвачите на автобусите спрямо посочените приложения към договорите, без да са искали това разрешение от община Ловеч. Съгласно закона за държавния бюджет на Република България за 2017 година, за община Ловеч от Министерството на финансите са отпуснати малко над 12 800 лева за субсидиране на губещите вътрешноградски пътнически линии при очакван пробег от около 290 000 км или по около 4,4 стотинки на изминат километър. Субсидиите се разпределят по превозвачи при доказана от тях загуба от дейността и при спазване на изискванията, посочени в наредбата за условията.